В една тиха и свята нощ, от една далечна галактика пристигна снежинка. Мис Пиги с присъщата си упоритост търсеше трюфели по телхата. Тогава дойде новината, че дядо Коледа е загубил десния си ботуш. Добрият старец, леко натъжен, хапваше мъфини. Камбаната удари 11. Бялото джудже и черният великан хапваха палачинки и тогава видяха знак. Кометата премина и събуди добрите черни нинджи. Те знаеха, че ангел от Нови пазар може да отвори черна дупка близо до една далечна галактика. Там дядо Коледа най-вероятно беше оставил десния си ботуш на храбрата обущарка Корнелия. Или левия ботуш. Кой да помни? Камбаната удари 4. Но в приказките времето няма никакво значение. Заваля чуден сняг. А сега разкажи своята вкусна коледна приказка на доктор Еткер и вземи страхотна награда.